Среща с Караконджо. Знаеш ли какво е Караконджо? Старите българи вярвали, че това е зъл дух, който излиза по мръсните дни, от Коледа до Йорданов ден. Казвали, че обикаля из селата по тъмно, дебне по кръстопътища и кладенци и напада всеки, който е навън след залез. А сега слушай тази история, истинска, разказана от дядо Нейчо от Плевенско преди повече от 100 години. В една тъмна зимна вечер, по Тодоров ден, дядо Нейчо тръгнал да нагледа добитъка в обора. Било студено, снегът скърцал под краката му. По пътя, до една стара чешма в края на селото, чул странен шум. Помислил, че е куче. Обърнал се и какво да види? Насреща му стояло същество високо колкото дете, цялото обрасло с косми, с рунтава глава и огнени очи. Дрехата му била като от стар прогнил капут, а в ръката държало прядилен гребен. Дядо Нейчо се вцепенил от страх, но си спомнил как баба му някога казала: „Не бягай и не говори на Караконджо, че ще те вземе.“ Опитал се да продължи, ала съществото се хвърлило върху гърба му и му изсъскало в ухото: „Носи ме, старче!“ Дядо Нейчо вървял цяла нощ. Караконджолът го налагал с гребена и го карал да обикаля полето. Чак когато пропял първият петел, съществото изчезнало. Старецът паднал в снега, пребледнял, с рани по гърба. На сутринта го намерили селяните едва жив. След този случай той разказвал, че до края на живота си всяка зима, по мръсните дни, чувал как вятърът носи онзи звън от прядилния гребен. Хората тогава палели огньове по кръстопътищата, за да прогонят караконджолите. Връзвали червени конци и носели чесън в джоба, защото вярвали, че който го срещне или ще полудее, или никога няма да се върне. А ти би ли излязъл посред нощ през мръсните дни?